Уважаеми... Е, малко им остава. Колеги от фирма Боряна, скъпи гости, велики пенсионери, защото вие сте най-железната част на държава. Знаете ли що? Защото сте градили, правили, а пред вас са грабили, така ли? Много от вас ми задават въпроса, защо остана фирма Боряна единствено по бившите държавни предприятия да работи. Знаете ли що? Благодарение на те. Тук има много мали хора, но преди 17 години тия хора си защитиха Боряна, правиха една огромна стачка. Защото и тогава имаше бандити Мирчо Циганина, Мултигруп, Даро Метал, които искаха да приберат Боряна и да я развият както се разви Бетта и другите фирми в тази град. Обществото вече те са млади хора, но старите работници на Боряна застанаха здраво и не позволиха фирмата и да бъде разграбена. На днешния ден какво виждам? Че само май в тази фирма има хора с позиция. Това задремал град, това го чака. Днеска дигат тока на фирмите, на индустрията. След изборите ще го дигнат и на домакинствата. И народа е свикнал да чака, да дреме и като седне на масата и се оплаква, че му е зле. Значи червен бряг това заслужава. Това трябва да му е съдбата, защото като няма позиция. Цяла България, големите градове в момента, течат протести. Хората от предприятията са дигнали, за да кажат не на мафията, защото България година наред се управлява от мафия, която се финансира от енергетиката. А енергетиката добива парите от гърба на всяка една фирма, на всяка едно домакинство. И ние си траеме, мълчиме и все никой не е виновен. Америка, Русия, Светия Синод и други. Защо го правим? Това не е нас самоцел. Боряна е част от структурите на Асоциацията на индустриални капитал. В тази асоциация членуват фирми, които трябва да отговорят на определени изисквания. Първо, да бъдат лоялни към държавата, работниците и бюджета. Това означава, че фирма Боряна е фирма, която внася данъци, която си осигурява хората, която не ги краде. Тази асоциация не е свързана с мафията, както и КРИП, синдикати и така нататък. И тя дръзна, заедно с всички останали, да застанат срещу това, което става в България. Ние се усещаме, когато ни бръкна джоба, а не заставаме предварително, за да спреме това. При две седмици, знаете, че направихме протест в Боряна, който беше предварителен, да предупредиме ДКЕВР, управляващи, парламент, че това нещо ще рефлектира изключително лошо върху фирмите. 20% дигане цената на ток. Без ток нито може да върви машина, нито компютър, нито нищо. Фирмите инвестират, правят разчети с банки, но отутре това нещо, когато се дигне цената, се нарушават всеки финансови разчети. И за да останем да съществуваме, единствения начин е да съкращават нискоквалифицирани работници, да замразяват заплати. Защо? Защото една група хора, около 1000 човека, които са свързани с енергетиката и по-скоро тия, които са свързани с кражбите в енергетиката, трябва да живеят добре. Не случайно, като отминете в София по околовръстното, са чудите откъде са тия скъпи вили, тия скъпи неща. Всичко от гърба на всички нас. Обаче народът си прави. И вика, аз съм зле, ми до година станеш по-зле, бе. До какво трябваш? Аз се надявам, че моите колеги общински съветници, които се скрили там, ще излеят и ще застанат. Видете, окъмете как мина. Все едно, че той не е от този град. Тия хора, които работят в индустриалните фирми, те нямат проблеми. Това е истина. Всеки се е загушил, затворил и после едни трябва като нас да рисковаме, да заставаме, да покажем позиция.
А другите ще викат, браво, вие спасихте нещата. Тега, организацията на този национален протест, който се извършва по сила в цяла България, в големите градове и по-малки градове, като Червен бряг, Горна Оряховица, Късановец, това не е малък град. Техните фирми членуват в няколко асоциации. КРИП, това е Конфедерацията на работодателите в България, Асоциацията на индустриалния капитал, асоциацията, в която членува Бояна, създава 2/3 от брутния вътрешен продукт на България. Къде се създават работни места? В индустрията, нали? Няма индустрия, няма държава. Обаче това има индустрията, данъци, ще издигнем цената на тока и ще борим с безработица. Затова, подкрепени заедно от двата синдиката, Подкрепа и КНСБ, впоследствие получихме едно, че са включили още други такива организации, като Българска асоциация на металургичната индустрия, Българската камера по машиностроение, Асоциацията на дружеството от леката промишленост, Съюз на производителите, които и трябваше доста време да проумеят какви загуби ще понесат и колко хора трябва да се кратат. И днеска протеста става национален. Така, и някои ще ви зачита някои интересни лозунги и данни, които върват в цяла България. Най-накрая народа дръзна и работодателските организации, които са представени, да кажат не на мафията. След 20 години грабеж, най-накрая казахме не на мафията. Не на грабеж. Да, на реформите. Но тези, които крадат, не искат да има реформа. Защото ще им се наруси спокойствието, финансовия поток, пари, които са свикнали да печелят от кражба, а не от труд. И няколко неща, да не бъда голословен. Когато предупредихме ДКЕВА, правителството, парламента, че ще направим национална стачка, те си мислеха, че това ще отмине. Защо? Защото болшинството от тях са хора, които не са продали две мекици в живота си. Не знаят как се произвежда, как се правят разходи, как се правят печалби, как се инвестират. Те трябваше в разстояние на 3 седмици да изготвят план за преструктуриране на енергетика. Или по-образно казано, как ще спрем кражбите от енергетика? Как ще затворим губещите централи, които тока се изкупува? Примерно ТЕЦ-ове. Купиха се заводи заради ТЕЦ-ове. Затвориха заводите, уволиха работниците, работи ТЕЦ. Колко може да работи в един ТЕЦ? Така е Свилоза, Свищов, така е Видахим и много други предприятия. Обаче електроенергията, която се произвежда с тях, е 45 стотинки на киловатт. Значи, не го изкупува на 45, а го продава средно на 18 стотинки на потребителите. Тая загуба къде отива? Към бюджета. Бюджета от какво са пълни? От нашите данъци. Така ли? Обаче, съдът чурбаджинка, държавата и плаща тия пари. После, двете американски централи, този българин Иван Костов, подписа така, че гарантирано 20 години ще се изкупува по средна цена 60 стотинки. При продаж на 70. Значи българина, този кроткия българин, си седи и си мълчи и плаща на кой? На американската фирма. Вегитата. Или това са, които се прави от електроенергия. Гарантирана цена за изкупуване 70 стотинки. Пак всичко за сметка на държавния бюджет. В един момент НЕК натрупа огромни загуби. И кой трябва да го плаща? Тие, които всеки месец си удържат пари от данъците, тие, които произвеждат, които създават някаква заетост. Обаче, тие, които са собственици на ВЕИ-тата, на ТЕЦ-ове, американци, българи, мошенници и най-такива различни, те живеят добре.
Те си правят хубавите жилища. Изпратиха децата си по чужбина. А всички ние плащаме. Е, така не става. Другия вариант е, последствие ние да останем да затворим фирми. И като затворим фирмите, къде ще работим? От къде си изкараме доходите? Е, това е големия проблем. И вместо сега, след като показахме за бит с индустрията, хората, работещи, ще трябва да направят реформи, леко мълчаха си, кротко, тихо, до 2031, като изменя закона, и от 1 август влиза в сила. За индустрията, за машиностроенето и металургията 20%, за текстила и другата лекка промишленост 18%. Знаете ли, какво е това 18%? Това са страшно много пари. Как ще изплащаме кредит? Как ще дигаме заплатене и да учим производителство? Няма откъде. Като затворят фабрики, това удари по пенсионерите, няма кой да внася осигуровки. Откъде ще ми се изплаща кредит? Това народ трябва да го проумее и да не бъде само на този център Боряна, работниците на Боряна, а да трябва да събере целия град. И да кажат, ей, така не става. Тази държава, вижте и гърците какво правят. За много бройки се организира. Крали, обаче, си държат на своя. И си защитава държава. Вчера слушам Бойко Борисов. Той бил с нас, с работодателите и работниците, и той бил против увеличаване на тока, но декева, той няма влияние върху нея. Ровим се по сайтове, търсим статии и оказва се, няма един депутат не дава интервю. Примерно да защити. И се оказа, че на ДКЕВР е само Господа. Затова ми моля всички да се помолиме на Господа, за да разпореди на ДКЕВР да не дигат цените на тока. Нали върху? Бойко не е виновен, депутатите не са виновни, никой не е виновен. А, да. Е, това е големият проблем. Затова е този протест. Да се защитат интересите на фирмите, защото там работят хора. Хора, които имат деца, семейства. А утре начинът по който се действа, ще затворят всичко. Затова те на първи няма да отменят. Но ако ние не убедим семействата, комшиите си, че протестът е правен и тоя народ да се дигне да ги помете всички такива, няма да има управление. Дали са леви, десни, средни и така нататък. За да може енергийната мафия да си прави каквото иска, всички политици от всички политически сили са вътре в играта. Това е голямата истина. Затова мълчат. Тук да ни дават, не искам да ги зачитам, да влизаме, ще кажа, че го правим като политиците, дават за двама депутати, нали, което изкараме от документи от ДПС, които са вързани с ВЕИ. Как не са внасяли данъци и така нататък. Но има ги и в БСП, в обществото от тях, в ГЕРБ. Най-малко. Няма да кажа, най-малко те. Ако се научат, не като другите, не се научат. Но в крайна сметка страдаме ние. И с това ви казвам, това, което го правя, не е моя прищеп. Ние чакаме някой, някой да ни свърши работа. Няма кой да ни свърши работа, ако не си я свършим. Няма да има такива смели българи, като вас, има кой да ги убеде. Това е нашия процес. Мете! Той, знае ли, че работниците са Боряна са жители на Червен град? А? Дали знае? И председател на Общинския съвет знае ли? Те са болнични. Те са болнични. Може и помагаше с това.
Е, това е. Ние не искаме нищо, искаме една справедливост. Да, ще се дигне толкова. Но не с 24, 5, 3%, където може да има поносимост на това. Ще създават младежка заетост. Еми, ние, освен програмите и фирмите, вадиме пари да ги обучаваме. Откъде ги вземем тия пари, които ще ни ги зададат? Нали, се увеличаваме парите на толкова. Я си представете, че работеше бета. Большинството от вас. Знаете мощността на машините. Милиони щеха да губят. Ако работеше бета, нямаше да има най-различни измислени герои в приказката на територията на България. Защото тия мъже щеше да се дигнат и ги пометат. Но в другите градове е така. Залът, София, Пловдив. Ще гледате ли вечера по телевизията. И с това тия райони се развиват, защото хората са смели. Те могат да застанат, да ни пука и да кажат баста. А Червен бряг всичко си е навело в главата. Излезла една боя. Има много села, още си държат такива децата. Цяла България обикарва. Нищо не е мръднато, не е пукано. Значи това не е политическо, ние говорим за конкретно нещо. Значи, но от ел енергията идва всичко. От утре, значи в месец август, предприятията производители на храни автоматично ще почват да конкурират по-висока цена на електроенергия. Това ще рефлектира върху стоки. При нас Боян е подписал дългосрочни договори за износ на наша продукция. Ние не можем да променим цената, не можем да кажем на клиентите, вдигаме цената и те няма, те ще прекратят договор. От утре какво става? Увеличават се разходите, печалба никаква. Не може да дигнеш, значи трябва да пристъпиме при съкращение на нископроизводствен персонал. Ние сме назначили млади хора, които искаме да ги развиваме, да ги учим да работят. Те ти слагат самара на врата. Това е. Това са бандити, мафия. Аз мисля, че ние няма да спрем до тук. Това ще стане национален протест и ще дигнем и пенсионери и всичко, но тази измет трябва да бъде изметена от държавата. Тези, които са окупирали всички партии и които крадат и смучат останалата малко човешка кръв. Това е истина. Сега аз предлагам, нали, да мине едно шествие до Боряна, да стигнем до тук, до улица Пейс, до края на блока. Показахме позиция, видяхме нашия задремал град и район, в който живееме. И управата. И управата, управата. Къде ги управата? Не, управата остави. Тя не е ли задремала? Хората са задремали, защо? Защото те не могат, те не подозират какво ги чака. Защото след местните избори, ако те не искат да преструктурират енергетика, за да могат да се компенсират тези загуби, трябва да се дигнат и цените на домакинствата. 3,5 милиарда са загубите и нищо не се прави. Те искат да ги компенсират от високия ток. И после пак ние да плащаме, пак у ние да си крадат. Е, това е голямата истина.